Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Нека да чуем втората част на 116-ти псалм, стихове от 10 до 19. Аз повярвах, за това говорих. Много бях нескърбен. В тревогата си казах, всеки човек е измамлив. Какво да въздам на Господа за всичките му благодеяния към мен? Ще взема чашата на спасението и ще призова името Господне. Ще изпълня оброците си на Господа, да пред целия му народ. Скъпоценна е пред Господа смъртта на светиите му. А, Господи, наистина аз съм Твой слуга. Твой слуга съм, син на Твоята слугиня. Ти си развързал връзките ми. На Теб ще принеса жертва на хваление и името Господно ще призова. Ще изпълня оброците си на Господа, да, пред целия Негов народ, в дворовете на дома Господен, пред Теб, Йерусалиме, алилуя. Ще чуем още един откъс от книгата Псалми, Псалм 4, стихове от 4 до 8. Треперете и не съгрешавайте, размисляйте в сърцата си на леглата си и мълчете, принасяйте жертви на правда и се надявайте на Господа. Мнозина казват, кой ще ни покаже доброто? Господи, издигни над нас светлината на лицето си. Сложил си сърцето ми радост по-голяма от тяхната, когато им се умножава житото и виното. Спокойно ще легна и ще спя, защото само Ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна Манна за днешния ден. Сряда, 14 април. През 2016 година отидохме с съпругата ми и двете ни внучки-тинейджерки на екскурзия в Аляска. След като седнахме в самолета, аз извадих няколко малки тетрадки, които смятах да използвам като дневници по време на пътуването. На първата страница на всяка от тях написах по два библейски стиха. Днешният цитат от Псалми и един от стиховете в прочите за деня. Спокойно ще легна и ще спя, защото само Ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност. Всяка сутрин си казвахме думите на Псалм 118, 24 стих. Те ни подготвяха за красотата, която ни очакваше в невероятната природа на Аляска. Вечер, преди да си легнем, прочитахме Псалм 4, стих 8. Много ни успокояваше мисълта, че Бог е с нас и ще ни пази, докато спим. През цялото време на екскурзията си повтарях тези думи от Божието Слово сутрин и вечер. Открих, че Псалм 4, стих 8 насочва вниманието ми към Божието присъствие и мир. Въпреки тревогите на деня, Бог е с мен. Грижите отстъпват и мога да заспя спокойно. Двата стиха от Псалми станаха за мен основно насърчение и правят ежедневието ми много по-леко. Небесни Отче, благодарим Ти за възможността да се радваме на чудесата на света, които си ни подарил, и на мира, който носи увереността, че Твоята любов и закрила са насочени към нас денем и нощем. Амин. Мисълта за деня е, сутрин и вечер ще помня Божиите благословения. Нека да се помолим. Господи Боже наш, Ти наистина си отрупал нашия живот с Твоите благословения. Твоите дарове са неизброими. Не може да бъде измерена и Твоята любов към нас. Не бихме могли с думи да изразим нашата благодарност към Теб, за всичко, което вършиш в нашия живот и в живота на нашите семейства, нашите близки и роднини. Благодарим Ти, Татко наш. Благодарим Ти за това, че ние сме Твои и Ти си наш Господ. И че винаги можем с увереност и дръзновение да се обърнем към Теб и да представим нашите нужди. Молим Те и в днешния ден Ти да ни закриляш, Ти да ни водиш, Ти да ни даваш мъдрост, Ти да бъдеш близо до тези, които страдат, Ти да привдигаш тези, които са отпаднали, Ти да изцеляваш болните и да даваш сила и дръзновение на тези, които се грижат за тях. Помогни ни и ние, Господи, да бъдем съчувствителни към всички наши брати и сестри, които страдат и имат нужда от помощ. Направи ни, Господи, хора, които са близко до тези, които имат нужда от помощ. Направи ни чувствителни към гласа на нуждаещите се и към водителството на Твоя Дух. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.